На 1 май, Международния ден на труда, вие сте с денят започва. Изработени, но не изплатени заплати. Фалирани или пък продадени на безимотни и социално слаби роми фирми. Хора, принуждавани да работят по 15-16 часа на денонощие срещу минимално заплащане. С други думи, модерното рабство. Как да се преборим с него? Добро утро на Султанка Петрова. Тя беше депутат от Патриотичния фронт в предишния парламент, въпреки че в сегашния не е депутат. Госпожа Петрова е част от ВМРО и Обединени патриоти. Добре дошла. Добре заварили. Честит празник. Честит празник и на вас. Двоен празник. Двоен празник, разбира защото, се. Защото пък приютското въстание е част от онзи патриотичен дух, който всеки от нас трябва да носи в себе си. Още повече, че не само трябва да носим, да пазим и да продължим да съхраняваме това, което със своя борбен дух, със своя патриотизъм нашите герои са направили за майка България. И още повече, че точно техния пример трябва да бъде примера, който ние трябва да следваме и днес. Защото и тогава, когато те са се борили за обща кауза, за общи ценности, за сплотеност, за съпричастност, всъщност и днес това са нашите норми и нашите мотиви, с които трябва да работим, за да просъществува и за да бъде майка България. Сега, поредица от разследвания на БНТ обаче показаха проблема с шивачките, които работят, но с продължение на месеци не получават заплати, а най-накрая се оказва, че фирмите са фалирали или пък са продадени на безимотни роми. Проблемът не е само там. Видяхме миньори, видяхме хора от най-различни сектори, които са подложени. Текстилната промишленост, обущарската промишленост, то просто наистина да. Много как, сектори. Как трябва да се защитят правата на хората да получат заплатите, които са заработили според вас? Аз искам да започна малко по-така отранен етап след прехода, началото на прехода в България. И ми се струва, че всъщност българският работник беше този, който изпита върху гърба си всички неволи и кризи, и икономически, и финансови в нашата страна. Всъщност, атаките, които бяха върху правата на работниците, доведаха до формиране на ниската работна заплата и, както казахте вие, до съвременното робство в нашата страна за бедните и забравени хора. Вместо българските работници да разчитат на българската институция, българските институции по принцип, всъщност се установи, че те не могат да разчитат на никой. И ако не излязат на улицата, ако не направят стачки, ако не направят протести, ако не слязат под земята, ако не затворят някоя улица, ако не предизвикат интереса на медиите, да не покажат това, всъщност в България нищо не се случва. За съжаление го казвам, защото това наистина е нещото, което трябва много да ни така... Госпожо Петрова, аз обаче със съжаление казвам, че се оказаха дори ръцете на институциите вързани. Защото заедно с инспекцията по труда в продължение на месеци, да не кажа дори години, издирвахме кой е собственик на мината в Оброчище. С инспекцията по труда ходихме и на една от фирмите, мисля, че беше в Ветово или Пазарджишко беше. И налагаха санкция след санкция за неизплатени заплати и за лоши условия на труд. И когато тези санкции бяха потвърдени, се оказа, че фирмата вече е прехвърлена на безимотна, социално слаба ромка, живееща в ромската махала на Пазарджик. Да не говорим за хрестоматийния вече случай в Дупница, където италианец, собственик на фирма, обеща и пое ангажимент и подписа пред омбудсмана, че ще плати, но не плати. Трябва ли наистина, така както омбудсмана предлага, да се забрани прехвърлянето на фирми и продажбата на фирми, тогава, когато има неизплатени заплати и осигуровки? Трябва ли наистина на първо място сред кредиторите при фалит на фирма да бъдат вземанията на работниците? Аз мисля, че предложението, което е направила госпожа Манолова, наистина са много разумни. Всъщност там тя предлага промени в няколко законопроекта.
няколко законопроекта и мисля, че това са едни много точни, своевременни и разумни предложения. Доколкото разбрах, господин Симеонов е така изразил своята подкрепа към тези промени, които трябва да бъдат направени, защото наистина в този аспект трудово законодателство ние имаме още какво да искаме. Има и нещо друго. Не всичките проблеми се коренят в лошото законодателство. Според мен големият проблем е липсата на контрол. Липсата на съпричастност от страна на хората, които работят в българската администрация, да защитават наистина правата на българския работник. Защото... Там вече въпросът идва и в това как от чиновника да направим човек, който... Трябва професионализъм, трябва сърце, трябва морал, трябва отговорност. Това са нещата, за които... Това е въпрос на стимули. Да, и мотивация. Спокойствието на чиновника, че той, когато си върши работата, ще бъде защитен. Да. А няма да бъде партийно подменен. Знаете ли, сега се подсещам за нещо, което също е много важно. Примерно, как се вършат проверките от инспекцията по труда? Там в така предложенията на госпожа Манолова също има някои аспекти от това за по-качествена и ефективна работа от страна на инспекцията по труда. Ами, аз имах сигнали за това, че в малките населени места, примерно, проверките, които се правят в едно предприятие, винаги има предварителна договорка. И се знае на коя дата, в колко часа инспекцията по труда ще отиде на проверка. Е, за дори какъв контрол тогава? Да, ще говорим. Така че има много неща, за които трябва да говорим. Най-важното според мен обаче е, че наистина хората вече искат справедливост. Търпението се изчерпа. Не може в 21 век, в съвременна България, да няма справедливост. Справедливост към всички работещи в нашата страна. И тук искам да кажа няколко много важни неща. Първото и най-важно нещо е справедливост за българската майка. За майките, които искат да работят. Много често, когато работодателя разбере, че майката има едно или две деца, те просто и отказват работа, защото предполагат, че децата ще боледуват. Тя ще ползва, да, отпуски така. За... Другото, което... Аз имах един сигнал преди няколко месеца за това, че младо момиче е... просто потикнато да подпише декларация в една фирма, че няма да забременява 3 години, защото работодателя влага някакви средства, за да обучи за това работно място и всъщност тя поема този ангажимент. Просто има неща, за които наистина трябва да си говорим и трябва да ги казваме в прав текст. И другото, което е много важно за младите работещи... Знаете ли аз какво се сещам в случая, госпожо Петрова? Да. Преди малко казахте, че в малките населени места се знае кога ще бъде проверката на инспекцията по труда. В малките населени места, когато направиш нещо в единия край на населеното място, след 5 минути на другия се знае. Нали, така че то е ясно. Въпросът е, как към цялата тази работа да бъде привлечена местната власт? Защото кмета на едно малко населено място знае в колко гаража и къде хората се експлоатират. Защо местната власт и лична кмета отговорност. Аз не са тези, казвам... които ще се обадят в Министерство на труда или в инспекцията по труда и ще кажат, абе хора, тук при нас ни мъчат местните. А какво стана в Елин Пелин с този старчески дом? Ето, където да. Има също защо нередности? Местната власт не бъде привлечена в цялата тази работа? Много абсолютно. По-ефективно ще бъде. Защото абсолютно. В момента и синдикатите казват, ами тя инспекцията по труда няма необходимия брой инспектори, за да може да обиколи и да направи всичко. Абсолютно сте прав. Подкрепям ви на 100%, защото според мен не е редно на местно ниво да няма стимули и да няма желание да се вършат нещата. Точно кмета, точно общинските съветници. Точно те са хората, които трябва да се грижат за населеното място, за хората, които работят, за работниците, за работодателите. Това според мен е най-важното нещо. И аз си мисля, че това са и така... Трябва да вървим към точно този подход. И не само в този аспект, а трябва да вървим в
цялата социална политика, знаете, че аз доста отдавна работи акцент в моята работа са и правата на децата, и на възрастните, и на хората с увреждания. И си мисля, че ако ние дадеме повече и по-големи правомощия на кметовете, наистина нещата биха били в много по-така добро и задоволително положение. Другият проблем обаче е ниското заплащане на труда. България е страната с най-ниски доходи, с най-ниско заплащане на труд. Най-бедна. Най-болна. Над четвърт век правителство, синдикати и работодатели всяка година спорят да се вдига ли минималната работна заплата или не, и ако се вдига, с колко да се вдига, при положение, че тя за нищо не стига. Кажете ми, какъв механизъм трябва да задейства за определяне на минимална работна заплата, така че първо тези спорове да престанат и второ да оценяваме по достоинство труда на хората. Най-после наистина е време всеки един, който работи в България, да получава достойно заплащане. Аз така получих информация, че има вече наистина такъв разработен механизъм, на базата на който ще се определя минималната работна заплата. За сега, според последната информация, която прочетох, има 15 индикатора, на базата на които ще се определя минималната работна заплата, като основните ще бъдат пазара на труда, нуждата от разходи, ще бъде квалификацията, ефективността, качеството на работа. Може би и много други такива индикатори ще бъдат включени. Но най-важното е наистина ние да стъпиме на една база. И в никакъв случай минималната работна заплата, според мен, не трябва да бъде под линията на бедността. Другото, което е много важно, преди няколко дена прочетах, че КНСБ е излязло с една позиция, че в момента икономиката позволява заплатата да се увеличи с 100 лева. Аз мисля, че ние трябва да вървим в тази посока. Наистина, и като най-бедни, и като най-болната нация в Европа, 10 години вече като член на Европейския съюз, това, което ни се случва, трябва да промени своята посока. Надявам се с общи усилия и с така новото правителство, и с новото народно събрание, наистина да има воля да се тръгне в правилната посока. Хората се обезвериха и хората наистина искат спазване на закона, ред и справедливост най-после да има в нашата страна. И все пак това са част от нещата, с които държавата може да повлияе по политиката на доходите, защото не можете да кажете на една фирма плаща еди колко си, но когато имаме една минимална работна заплата, която отговаря някакви критерии, оттам насетне... И бъде поне сигурна. Знаете ли кое е най-тревожното? Че голяма част, пак се връщам в малките населени места, но там наистина е трагично положението. В много семейства само един от членовете на семейството, бащата или майката, работи. И това е основният доход на едно семейство, което примерно трябва да гледа две деца. Друго е по-трагичното, госпожо Петрова, че вече има семейства с по второ поколение хора, живеещи на социални помощи. Родителите, да. След това и техните деца не могат да намерят работа. Това е вече другия аспект. Да, това е другия аспект от нашата тъжна действителност. Да. Има някои, които не желаят да учат, не желаят да работят и просто превърнаха социалните помощи в начин на живот, което също не трябва да забравяме и не трябва да толерираме. И аз мисля, че с всички нови предложения, които са направени в споразумението между ГЕРБ и Обединени патриоти, има нещо, което аз изключително много поддържам, че не бива повече да толерираме подобни такива хора, които нямат желание да се включат в обществения живот. Нямат желание да работят и нямат желание да учат. Понеже времето ни свърши, остана още една тема, но ще ви поканя специално за нея да си говорим, а това е темата с преизчисляването на инвалидните пенсии, защото пък и източването е... Да, доста дълга. Е доста дълга, но гледам, че Александър Марков вече ни чака, за да го включим от Скопие, с две думи. Много съм тъжна за това, което се случва в Македония. Ние трябва да направим така, че Македония да остане цяла, да има спокойствие, да има мир. И още повече, че ние сме част от Европейския съюз и трябва по някакъв начин да помогнем на братска Македония.
Добре, благодаря ви много за това участие. Очевидно има доста теми, по които можем да говорим с вас. Една от тях е търговията с лекарства, но за това допълнително ще си говорим. След